Здравейте! Аз съм Пламя и вие сте с моят BookTube канал Love, Life and Books. Днешният клип няма да е свързан с книги. По-скоро ще бъде кратко съобщение до вас. Да, нещо такова. На 29 август, предполагам повечето всъщност от вас знаят, но на 29 август от 4 часа в Paradise Center в София ще се проведе влогърска среща. Организирате някои от по-известните влогъри, като Беби Мирелка, Стан от Instant, Стефи, Кико от K-Channel V, кой друг, Дими от Димикас, Рана Пинова, Стилян от Флапабум. Да, мисля, че не изпускам никой. Това са, така да го кажем, организаторите. На самата среща ще присъстват още много влогъри от София и околностите, както ще дойдат още влогъри, които не са от София, но ще дойдат специално заради срещата. Аз също ще бъда там и се надявам някой от вас да дойде. Напишете ми долу в коментарите колко от вас ще имат възможност да дойдат, да присъстват, имат желание да дойдат, да си поговорим, да се снимаме, да се запознаем и така близо да обменим впечатления, идеи и въобще просто да си поговорим и да се насладим на времето прекарано заедно. Долу в описанието ще сложа линк към официалното събитие във Facebook, там може да проверите за повече подробности. Както ще намерите имената на повечето от влогърите, които ще бъдат на срещата, там не са изредени всички, включително и мен също ме няма. Не забравяйте долу в коментарите да напишете дали ще ходите на срещата и ще бъда много щастлива, ако възможно най-много от вас успеят да дойдат и се случи така, че да се запознаем и да. Така, това беше от мен. Чао за сега и ще се видим в следващия ми клип.